Здравейте хора! Това е клип на Minecraft. Let's Play, първи епизод. Да, това е първият клип на Minecraft. Надявам се ви хареса. И така, първи клип, все пак, на Minecraft. Иначе имам други клипове. Както си това не ви интересува. Ако искате ги гледайте, ако искате не ги гледайте. Така, този епизод. Надявам се ви хареса епизода, като за начало. И ще се опитам да си направя къща. В следващите епизоди ще развивам къщата. И така. 10 минутно клипче, надявам се стига. И да, първи клип Minecraft. Така, сега се чуем да дърво. Това винаги ме е изморяло да ска дърво. Разбрах тайната на предните клипове, защото не съм се чувала. Микрофона на компютъра е точно пред него. И просто трябва малко по-близо до екрана и така се чувам много по-добре. Проверих, направих един тест клип за видео. Се чувам много по-добре. И така, 18:33 часа, ако се чуете. Колко часа снимам клипа? Така, 15 минути, супер. 60, сега ще си правим бързо един. Ще съм без скин. Сета, сега крафтинг тейбъл. Правим си уден такива гудстой, така, с един меч. Първо обаче на брадва. После ще направим една кирка. Сега ще посечем малко с брадвата. Между другото, има един някакъв такъв бъг в Minecraft България. Ще правя клипове на Minecraft България. Но бъгове, в които, когато сека твърде с дървена брадва, дърво ме киква. В смисъл, булсваме, за дето съм нещо сека твърде бързо, нещо такова, нещо просто се тая. Така, този клип, надявам се да ви хареса. Правя го за Мелка Петрова. Ще има линк към Фейсбука и в описанието на клипа, както ще има линк към IP-то на това. Разкажа на Minecraft България. За видите, в сервера, в който аз играя, дали ще ви хареса. Надявам се ви хареса. Тук ще си вижте, тук всъщност. Вижте, защото всъщност хората използват само средното блокче. Не използват и другите. Средното е най-удобно, но нищо. Така вече имаме дървен тул. Да се захванем с убийство. Пак са начинащи убийци. Добре. Първия. Как се казваш? Ох, мамка му. Така. Как се казваш? Овцата Пенчо. Аз ще я защитя, казал лицаря. И храбро умрял. Сега тъпите базици. Гледаме. Това така няма се измъкнеш. Както беше името? Не помня. Като не помниш, аз не помня. Ай, следващата жертва. Ого, пръстето Пенчо. Ай, умирай, и този звук как ме нерви. Умри, бе. Yes. Добре. Да се захванем с къщата. Тук няма да я, просто ме мързи да чупа листата. Много тъпо. Овцете ще ми трябват за... Съм направя легло. Умри, бе. Добре, колкото нямам. Колкото аз видях имам две. Ага, ето те, къде се скрива. Това доста удобно място за къща ми изглежда. С пикекса да щупим малко кабелстон. Тъкмо да си направим кабелстон кирка. Стон кирка, бе. Кабелстон кирка. Добре, това пресне мисля, че ще умре. Няма да ги развъждам, ако това си мислите. Просто не ми мързи, да събирам моркови от някакъв виледж или да убивам зомбита, че да ми дръпне морков. Не. Убивам ги просто директно, те ще се спалнат. Маха ще ги размножавам аз. В Minecraft България може, обаче там са много развити. Даже там нямам ферма за прасета, между другото. Ще си направим шелтър. За хората, които не знаят какво е шелтър е... Всъщност сега ще видите. Къща в планината. На хълмче. Това е шелтър. Да, лак спайс. Не. Да, супер.
И е това, така започва шелтъра. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Сега би трябвало да сме точно в средата. Че 1, 2, 3. Ще е 1. Още 3 всъщност. 1, 2, 3. Охо! 1, 2, 3. След ще си правим факли. Супер! 3. Добре, какво е това са квадратчета? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Мисля, че това са 4 части сега. 1. О, тъпко. 2. Значи са в това блокче трябва да излезем. О, значи следващото. Yes. Не, грешно. Трябва да излезем от тук. Сипах шелтъра. Не съм го чак съсипал. Добре, нека да си крафнем такова. Stone pickaxe и Stone sword. Така. Добре, Stone sword после. Сега няма това да се ползва. Сте писва ли играя? Не. Ези. Така, мисля сега да си направя шелтър и да приключвам клипа. И ще качим второ ниво. Вече мога да ни нарека 3C. Когато качим второ. Ого, да. Значи можем да печем храна, това е доста хубаво. Да печем храната. Така е по-вкусно. Дава повече бутчета. Аз пък като някаква домакиня. Почвам само. Така е по-вкусно. Така, 7 минутки клипче. Супер, добре. Надявам се клиповете на Майнкрафт да ви допаднат, защото клиповете на Draken Sank имаха доста добър интерес, обаче все пак Майнкрафт срещу Draken Sank. Сериозно ли? Draken Sank печели на всяка цена. Draken Sank не знам какво казах, обаче Draken Sank нямаше на срещу Майнкрафт. Просто Майнкрафт е легенда. Нямам човек, който не е играл Майнкрафт и който не живее под някой камък. Може би. Добре. Приточваме. Така. Тук ще го сложа, защото тук са нагоре трябва да разширя още малко. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. О. Втори мисля, че това е. Скоро ще приключи клипа. Само да довърша това. Тъй. Имаме минута и там 30 секунди горе. Да направим това. Следващите клипове след няколко стотин хиляди епизода, може и да придумам майка ми да ми купи. Нищо така ще бъде. Да ми купи Bandicam, за да снимам дълги клипчета, защото 10 минутни клипове надали ви удовлетворяват. Но все пак радвайте се, защото ще правя сега веднага след този. Качвам и следващ клип веднага. Така че ще кача 2 клипа наведнъж. Да, така е по-симетрично. Сега ще сложа едно тук. Това не е чак толкова. Да, видял. Да, хубав шелтър. Стана доста грозен. Тя да го видим отвън. Не е ли, бе, хора, вижте. Хубав е. Да, наистина, идеален. И така. Какво мога да кажа? Чакайте. Да, пичове. Аз бях лазер. Да, между другото, никога имам и лазер 41, ако някой се интересува. И в принцип нямам скин, обаче нещо ми бъгна Майнкрафт. Надявам се да ви е харесал клипа. Сабскрайбвайте за още и просто това от мен. Чао!